На всеки 8 секунди в Европа се ражда нов живот, с надежди, мечти и безкрайни възможности. Но докато празнуваме новото начало, навлизаме и в ерата на дълголетието. Населението на Европа застарява, а здравните системи са под все по-голям натиск. По-дълги списъци за чакане, липса на персонал и растящи нужди вече са част от реалността. До 2050 година един на всеки 3 европейци ще бъде над 65 години. Въпросът е как да направим дългия живот и по-здрав живот. Европейците знаят, че здравето е богатство, че благополучието е основата на силното общество. Това е момент на възможности. Ако действаме заедно, може да изградим Европа, която не просто се адаптира към демографските промени, а просперира благодарение на тях. Инвестициите в иновации днес ще създадат здравна система, която е устойчива, ефективна и готова за бъдещето. Нека превърнем дълголетието в ера на нови възможности. Нека оформим бъдещето на здравето още днес.